ежедневен работен поток. Имаш инструментите, знаеш да създаваш съдържание, знаеш да публикуваш, но ако всеки ден ставаш, без да знаеш откъде да започнеш, ще правиш нещата на парче и много дни няма да правиш нищо. Проблемът вече не е знанието. Проблемът е липсата на рутина, която го подрежда. Резултатите не идват от един гениален ден, а от това всеки ден да повтаряш правилните действия. А за това ти трябва ежедневен работен поток. Днес ти давам ритуала, който държи системата ти жива, без да ти краде живота. Ключовата идея – раздели това, което се прави на партиди, от ежедневното. Преди потока, едно разграничение, което подрежда всичко. Има задачи, които е добре да правиш на партиди, веднъж седмично, да планираш съдържанието и да записваш видеята. И има задачи, които са ежедневни и кратки, да публикуваш или да провериш планираното, да взаимодействаш и да разговаряш. Не ги смесвай, ако се опитваш всеки ден да създаваш ново съдържание от нулата, ще се изтощиш. Здравата система е: произвеждам на партиди веднъж, изпълнявам по-малко всеки ден. Създавай на партиди веднъж седмично. Изпълнявай малко и постоянно всеки ден. Боят ежедневен работен поток. Около 30 минути. Това е прост и устойчив ежедневен поток. Инструментът ти помага в няколко части, но взаимодействието винаги е твое. Какво инструментът прави за теб срещу какво правиш ти? Разпределението, което прави всичко това възможно за 30 минути, инструментът се грижи за тежкото и повторяемото, съдържанието да е готово, публикуване в трите мрежи, планиране, подреждане. Ти се грижиш за човешкото и незаменимото. Да отговаряш, да разговаряш, да носиш стойност, да свързваш. Затова ежедневният поток е кратък. Това, което би отнемало най-много време да произвеждаш и публикуваш в няколко мрежи, вече е решено чрез партиди и чрез инструмента, а твоето дневно време се концентрира върху разговорите, където се раждат потенциалните клиенти. Инструментът се грижи за повторяемото. Ти – за човешкото. Затова ти стига половин час на ден. Седмичният ритъм, който го поддържа. Ежедневният поток се опира на седмичен ритъм. Веднъж седмично, твоят ден за продукция, планираш седмицата с календара си, записваш видеята на партиди и ги насрочваш с инструмента. След това през останалата част от седмицата само изпълняваш ежедневния поток от 30 минути. Така комбинираш концентрираното усилие, веднъж, с леката постоянност, всеки ден, което е устойчивата формула, която видяхме в модула за съдържание. Реален пример. Марта живееше залепена за телефона цял ден, правейки неща за социалните мрежи, без ред, изтощена и с неравномерни резултати. Подреди потока си. В понеделник произвежда и планира седмицата. От вторник до неделя изпълнява 30-минутната си рутина. Проверка, взаимодействие, разговори, преглед. От това да е цял ден на разположение и в хаос, мина към концентриран момент и оставяне на телефона през останалото време. Резултат – повече постоянство, повече разговори и по-малко напрежение. Системата й върна времето. Чести грешки. Да нямаш рутина и да работиш по импулс. Някои дни много, други нищо. Системата страда. Да създаваш ново съдържание всеки ден от нулата. Изтощава. Произвеждай на партиди и остави ежедневното леко. Да си цял ден в мрежите без фокус. Отделяй концентрирани моменти и оставяй телефона през останалото време. Да делегираш човешкото на инструмента. Разговорите са твои. Това не се автоматизира. Практически съвет. Фиксирай трите си ежедневни срещи в телефона, сутрин, обед, следобед и седмичния си ден за продукция, сякаш са непреместваеми срещи. Конкретните часове превръщат намерението в навик. И пази тези моменти. По време на тях – пълен фокус. Извън тях – изключване. Система с ясни часове е това, което разделя онзи, който се опитва, от онзи, който го поддържа месец след месец. Вече имаш ежедневната и седмичната си рутина. Следващата стъпка е да изтискаш още повече инструмента, за да прави за теб всичко автоматизируемо и да ти освобождава още повече време. В следващия урок ще видим интелигентната автоматизация с Лато.